6 удивителни факта за Библията и от Библията. Факт номер 1. Библията е написана не от един човек, а от около 40 писатели, живяли в различни епохи в продължение на 1500 години. И въпреки това, в нея има чудно единство. Тя дава вярна представа за Бога и за спасението на човека. В нея има един и същи дух, една и съща вяра и един и същ нравствен закон. Факт номер 2. Библията съдържа 66 книги, разпределени в Стария и Новия завет. В Стария завет се съдържат 39 книги. В Новия завет се съдържат 27 книги. Думата завет означава договор или свидетелство. Факт номер 3. Авторът допринесъл най-много книги на Стария завет, това е Моисей. Той е написал първите 5 книги от Библията, Петокнижието. Авторът допринесъл най-много книги за Новия завет е апостол Павел. Той е написал 14 книги, повече от половината на Новия завет. Библията е написана на 3 езика – иврит, арамейски и гръцки койне. Факт номер 4. Библията е отпечатана през 1454 година от Йоханес Гутенберг, който е измислил вид плесен за печатната преса. Библията изобщо е първата отпечатана книга. Факт номер 5. В книгата Естир не се споменава думата Бог. Най-възрастният мъж, който някога е живял на земята, се е казвал Матусал и е живял 969 години. Това е записано в Битие, 5 глава, 27 стих. Двама души, които не са умрели. Единия е Енох, а другия е пророк Илия. Енох прекарал на земята цели 365 години, а след това поради благочестието си е взет от Бога на небето. Това е записано в Битие 5 глава, 22 до 24 стих. Пророк Илия, той пък е бил взет на небето с вихрушка, теглен от огнени коне и колесница. Това е записано във 2 Царе, 2 глава, 11 стих. Според Библията, най-смиреният човек на земята след Исус Христос е Моисей. Числа 12 глава, 3 стих. Факт номер 6. Библията е преведена на 2018 езика. Има безброй частични преводи, както и аудиопреводи за езиците, които нямат писменост. Библията е безспорен бестселър на всички времена. Библията все още държи първото място за най-продаваната книга в света. Показахме ви 6 удивителни факти от Библията и за Библията.